Здравейте отново от нас. Започваме по същество. Само аз да напомня, че имаме чат, в който можете да се включвате. Да, това е много сериозно напомняне. Имайте го предвид. Намира се на binar.bg, точно под самото видео. Мисля, че темата ни е достатъчно интересна, така че може да споделяте впечатления или да задавате въпроси. Желателно. Да представим и първият ни гост, Ален Попович. Здравейте. Здравей, много ни е приятно, че се съгласи да ни вместиш в твоя, иначе доста натоварен, доколкото разбрах график. Така е, да. И може би да започнем така първоначално с това да ни разкажеш откъде дойде идеята за висящо кафе. Аз доколкото успях или кой в интернет зад нея, освен тебе. Ще разкажа, нали? Смисъл, историята е доста дълга, доста голяма. Нали? По принцип идва от италиански сценарист и режисьор Антонио Гуера, нали? Който първоначално разказва един разказ как присъствало едно кафе Неапол и хората са си оставили така наречено висящо кафе. Нали, след това влезнал друг човек в магазина, попитал, нали, има ли висящо кафе, те му дали и така тръгна историята. Идеята е висящото кафе, плащаш две, взимаш едно и оставаш едно висящо, което остава за човек в нужда, нали, малко или много. Този разказ беше преведен от един господин Александър, който доста така добре го преведе, за да бъде ясен на всички и пъзна из мрежата, социалните мрежи, пламнаха с него, но не всъщност той може би за мен провокира така наречена лавинообразно, нали, случващо се за висящо кафе в България, има ли то почва у нас. Нещата се получиха след един разказ на Калин Терзийски, който разправяше една история как нали, да не влизаме, че това е дълга тема с тази история и общо взето то перфектно се напасна към историята с висящото кафе. С двама мои приятели, Насти и Станимир, решихме да пробваме да създадем такава кауза, да видим какво ще се получи. Чисто така набързо създадохме страницата, сложихме информация, какво е това, разказахме история накратко, какво ние предлагаме да се случи, то може ли да се случи и нещата тръгнаха лавинообразно. Това кога става, само да ни припомниш, защото аз... сега не мога да се сета точно дата, но да речем преди 2 месеца. Някъде горе-долу толкова. Даже месец и половина. Истината, че нещата толкова тръгнаха бързо, че ние не успяхме да спиме сигурно 3-4 денонощия, защото трябваше на толкова много въпроси и отговори да отговаряме и да насърчаваме хората да измислиме някакъв модел, който да се разпространява. Който да работиш все пак. Който да работиш, защото от едната страна, в смисъл ние просто преразказахме, нали, самата кауза, нали, това не е някаква маркетингова кампания, който тръгва от нас и ние подеяме, така че идваше се един момент, който хората очакваха от нас ние нещо да направим, в смисъл да ги насърчаваме, да ги опътваме кой е правилният модел за това нещо. И тук стана малко множко работа, защото изведнъж имаше много голями отзиви, много желаещи да се включват, интервюта, списания, дори от чужбина, ужасно много. Нали. Така че тя тръгна, стартира. Нали, по един или друг начин стартира, хората я възприеха добре до един момент. Следващия момент беше, трябваше да си зададем въпроса, българин ще се възползва ли от това нещо. Това е единственият момент, който винаги ни е притеснявал. Нали. Как се контролира добрия жест? Добрия жест не можеш да го изконтролираш. Нали? Веднага тръгнаха съобщения. Това ще се използва, бармена ще се сложи допълнително пари. Нали? Да, и аз четох такива отзиви, да, че къде е в крайна сметка е гаранцията, че няма, примерно, бармана или управителя на заведението, просто да... И тук гаранция няма. Да го отчете. Гаранция е на човешката, как да кажа, човешкото его, човешката достойност. Нали? Дали ще ти вземеш от нуждаещия се? Трудният момент идва там, че като че ли в България вече хората така са толкова невярващи, че изобщо наистина нямат никакво доверие в морала на човека от среща. И това според мен е един от основните проблеми, който би срещнал такава инициатива. Всъщност, ако се замислиме, когато стартирахме тази кампания, аз говорих с приятели, с колеги, защото на нас това ни имаше ужасно много време и трябваше да се намери най-правилният модел, който от това всичко нещото да функционира. Т.е. да го оставиш в ръцете на хората, защото това е кауза, който тръгва от хората. Не трябва някой да я ръководи. Нали, ние не сме неправителствена организация, не се субсидираме, че да управляваме някаква кампания. Той ми каза, приятел, това няма да потръгне. Аз казах, защо? Добре, защо така мислиш? Ми познаваме се.
В смисъл, винаги идва този въпрос, че ние се познаем и че не сме склонни да бъдем честни, дори в доброто, което правим. Аз лично вярвам, че българите сме добри хора. И ако попитам и вас тук, и вие ще ми кажете, че познавате много добри хора, много стойностни българи. Просто българите нямаме самочувствието, че сме такива. Нали, може би годините на прехода и цялото това нещо, което ни се случи, ни накара да сме по-затворени в себе си и т.е. да не гледаме по-далече от нашата паница. Аз мога да ви кажа, че в смисъл всеки различно разсъждава за живота. Аз мога да ви кажа, че няма по-велико чувство да нахраниш непознат. Начина, по който се чувстваш, всъщност задаваш си въпроса, че ти помагаш на себе си, не помагаш на другия. И извисяваш своя дух. Всеки го разбира по начина, който иска. И това е модела хората. Дали хората ще бъдат по-добри? Защото в крайна сметка това не коства много. Не е нищо. И тук дойде един друг момент. В Италия, нали, зададе се въпрос защо кафе. И ние си го задохме. Защо кафе? Ако бяхме тръгнали с висящия хляб, нещата нямаше да се получи. Защото идеята, вирусно разпространение, идеята идва от този разказ на висящото кафе. Всъщност така пуснахме висящ хляб. Появиха си висящи пломби. Българинът се втурна да помага с каквото има. И всеки видя възможност и той да може да помогне. От една страна хората казаха, добре, това е печалба за фирмите. Али, ти ще си купиш не едно кафе днес, ще си купиш 2 кафета. Но дори да е така, но хубаво е това кафе или този хляб да достигне до човека, който има нужда. Нали, в крайна сметка, това е добрия жест. Така. Всеки печели. И взаимно си помагаме. Нали, никой не стои зад нас. Хората взаимно си помагат. Представи си 2,5 милиона българи днес да вземат по един висящ хляб. Значи няма да има човек в България, който няма да е нахранен. Нали, ние обикновено гледаме нашата полянка, но в провинцията, по селата има положение, където хората са адски зле. Нали, ако мога, аз мога да кажа, че всеки пенсионер в България е нуждаещ се. Когато си плати сметките, дали ще му остане за едно кафе или едно фрапе? Сигурно 95% в пенсионерите в България не са опитали дори фрапе. Защото това е някакъв излишък от техния разход. А как ще се достигне до точно тези бенефициенти и изобщо как ще ги определим дали се нуждаят наистина или не? Какво е думата нуждаещ се? Нали, това, което коментирахме в началото. Нуждаеш се всеки, от който има нужда в този момент. Нали, били сме студенти. Много пъти ни се случвало да нямаме дори за едно кафе. Като си платиш, със съжаление живееме такава страна, с такава пазарна икономика, с толкова разполагаме и ни достига. Дали приятел ще те почерпи едно кафе или непознат? Къде е разликата? Важното, че си помагаме взаимно един на друг. И по този начин се учим и изграждаме един по-висок морал. И ако, в смисъл, аз съм имал възможност да пътувам в редица страни, трябва да ви кажа, че ние си помагаме. Българите си помагат. Просто до сега не сме си го афиширали. Но като че ли трябва да се случи в чужбина, аз оставам с такова впечатление, че наистина, когато са в чужбина, българите са склонни да си помагат и то много, а тук някакси не може да го направим на нашата територия. Аз бих те оборил с това нещо. Българите в чужбина въобще не са склонни да си помагат. Българите в чужбина се пазват от българи, колкото и жалко да звучи. Значи дори и това не се случва. Някои от българите в чужбина бягат от другите българи и не искат. Проблемът е, че сме свикнали да се пазим един от друг. Защото не знаеш от кого можеш да очакваш. Това е, може би, е налагано с години, че едва ли не всеки гледа да те прецака в тази държава, което не е така. Или поне не е напълно така, да кажем. Редица са, но добри сме хора. Добри сме. А теб какво най-много те впечатли в тази история, за да решиш да го предприемеш това да се случи? До толкова, че да тръгнете да го правите в действителност. Как повярва, че може да се случи това нещо и каза... Аз не го повярвах. Аз ако го повярвах, нещата щеха да тръгнат по съвсем различен начин и щех да си подготвя ударите, които щяха да дойдат от среща. Нали? В смисъл, ударите са веднага, ето тук ще нахраните ромите, или бармана ще сложи допълнителните 5 лева на ден в джоба, или хиляди други неща. В смисъл, ако човек е склонен да краде, той ще си краде и от добрата кауза, и от всичко. Така че това си зависи до самите хора.
идеята е, че имаше проблем, че ние тръгнахме през интернет. Нали? Използвахме социалните мрежи, платформата, в която по-лесно се разпространява информация, но как ще стигне до тези наистина нуждаещи се хора, примерно, които са на улицата, възрастните хора, които имат нужда. И стигнахме до идеята, че наистина всеки едно заведение, магазинче или каквото и да предлага нещо висящо, те познават хората в квартала. Знаят хората, които минават всеки ден, знаят хората, които са нуждаещи се. И те трябваше да ги приканват. И, нали, смисъл да им разкажат за тази инициатива. Нали, да им покажат, че тук има такава възможност днеска някой господин да мине да остави един висящ хляб или висяща баничка или висяща рян. Нали, нещо и той може да се възползва него напълно безплатно. Нали, и хората не вярваха. Нали, смисъл, на нас ни се е налагало. Ние сме обикалили да видим модела как работи. Истината, че много хора, пенсионери, се срамуват. Нали? Те са свикнали винаги за децата, всичко. И някакси не му е удобно. Нали? Ние стигнали сме до момента, че можем да си отвориме сърцата, нали? Да го направиме, но другия момент, че не ни е удобно. Нали? Как ще ни погледнат другите очи? Не е това, че се срамуваш, че нямаш. Просто на хората не им удобно. То не им удобен живот. То не им удобно нищо в този живот. Нали, особено на възрастните хора. Даже имахме интервю за едно френско списание, в което, нали, те дойдоха, направиха един репортаж за висящо кафе в един магазин и стоеше една 90 годишна баба отвънка на кофите. Нали, вижда се, че жената е интелигентна, нали, смисъл, има своя история. Нали, пак казвам, става дума за френско. Нали, за материал, който ще бъде издаден във Франция. Оказва се, че жената е микробиолог, който получава супер смешно, мисля, че около 120-140 лева пенсия. Работила е в Либия, изгледала е внуци, спасявала е много човешки животи, владее 4 езика. Тя самата разказа, даде интервю на отличен френски език и тази жена получава 120 лева. 120-140 колко? Нали, сами, ако сметнем тук с проста математика, един ток, една вода, и остава, даже не ми за по 30 дена за едно хлебче. И ако тя не рови в кофите, умрява. В крайна сметка, това е нечия баба. Можеше да е наша. И това е единствени, може би, възможен начин, с който може да се погрижиме, поне да нахраниме хората, които са създали тази държава, са борили ние все пак да имаме нещо. Ти каза, че си пътува много в чужбина, освен в Италия, някъде другаде. Виждал ли си нещо подобно? И нищо подобно не съм виждал. Нали, смисълто, дори в Италия го няма навсякъде. Нали, това са много малки... Той в Щатите има тази кампания. Моментът тръгна. Нали, смисъл международно трябва да кажа, че българите сме за пример този път. Нещо хубаво тръгне от нас. Но то не продължава. То напротив намалява ефекта си, защото свикнали сме в България всеко чудо за 3 дни. И мога да кажа, че и висящото кафе, нали, колкото и жалко да ми е да го кажа, и висящото кафе се получава така. Всеко чудо за 3 дни. Нещата не тръгват така. Те тръгнаха, стигнаха до тука. Редица международни списания разбраха за тази кауза, поискаха материали, преразказаха историите си, тръгна в Испания, тръгна в Южна Африка, тръгна в Германия, тръгна в Англия и даже редица ползват наши стикери. Стикери, които ние изработихме, нали, които да се лепат, да са разпознаваеми. Нали, те просто ги преведоха. Нали, ние дадохме старт на каузата, но всъщност вече тази намалява така. Защото ти едно добро дело, ако не стане навик, то вече се губи. Нали, това трябва да стане някаква традиция, трябва да стане навик, хората да свикнат, за да може да се получи. И всички взаимно трябва да работим това нещо да се случи. Защото това е каузата на хората, всички хора. Ако ние не работиме взаимно това да се получи от едната страна търговците, от другата страна ние като клиенти и потребители, то няма как да се случи. А вие имате ли нужда, примерно, от някакъв екип? Защото това е страшно много работа. Аз виждам, имаме нужда от ужасно много хора, но ние не може да смогнем. Именно до някакви доброволци, които да се ангажират да поддържат тази активност. Това не е успешният модел. Това означава, че ти придаваш някакъв търговски вид на това нещо. Дори и доброволнически. Ти му придаваш един търговски вид. Нали, в крайна сметка всеки трябва да е запознат, нали, смисъл, ето това са стикери, начина по това. Но ние
каузата трябва възможно всеки да експериментира като търговец по свой собствен уникален начин, за да придаде. Не става въпрос за висящо кафе. Нали? Никога не е ставало въпрос за едно отделно закупено кафе. Става въпрос за добрия жест. В крайна сметка, дори аз в момента, ако нямам стотинки, отидам в едно заведение, което има висящо кафе. Това е един жест, една усмивка, едно добро начало на деня дори, ако щеш го. Или добър завършек на тежкия ми ден, ако съм си загубил парите, или нещо е станало. Нали? Нуждаеш те всеки, който има нужда в този момент, в крайна сметка. Но, може би, погледнете го по един начин. Един начин да се усмихнем. Един начин да разнообразим сивото си ежедневие, да знаем, че някъде там се случва нещо добро и аз мога да бъда част от него. Защото най-важното е човек, поне за мен, да имаш някаква борба в живота. Ако щеш, може да се бориш за пеликаните, нали, или за маймуните в Африка. Но да имаш някаква борба, да се чувстваш значим и полезен за това общество. А най-доброто, ако мога да го направя там, където живея. А не да го пренасям и да го изнасям от тук. Аз бях истински радостна, като видях с каква лавинообразна скоро се разпространи. То за всичко става. Те и протестите бяха така, между другото. Сигурно. Изобщо, като виж, тук протестите не трябва да ги намесим, защото началото хората протестираха за сметките, изведнъж нещата се обърнаха, самите хора се объркаха за какво протестират. То да ти кажа, това е достатъчно показателно. В смисъл, има някакъв индикатор и в това. Ние просто не сме наясно какво търсим и как да го постигнем. Ние не знаем какво да кажем. Объркани сме. Говорихме си с Ален в студиото. Как можем да разчетем ситуацията в Италия и в тук? Какви са приликите и разликите, които може да открием в начина, по който една подобна инициатива тръгва и продължава? И разликата е, че там тръгва от много малки квартални кафенца. Нали, хората, където се познават. Нали, тук старта на кампания, нали, имаме вече ерата на социалните мрежи. Нали, тръгна много лавинообразно. Защото там се получи като традиция, хората знаят, не е нужно нещо да разказват. Нали, идеята, че и там вече тази инициатива, може би, дойдоха хората, които не можаха да продължат традицията. Нали, всичко нещо може би с времето си. Знаеш ли какво ми хрумва на мене? Извинявай, че те прекъсвам. Дали всъщност цялата работа не идва от глобализацията? Защото ето ти казваш Неапол. Всъщност Неапол е град в Южна Италия, където има много сериозни, или поне е имало в един момент, много сериозни патриархални традиции. Тоест общността, живата общност е имала много, много силна роля в живота на човека. Докато сега вече наистина с тези социални мрежи, изобщо модерните начини на комуникация, наистина една новина може буквално за секунди да премине всички граници на света, но някакси сякаш остава тая празнота от липсата на конкретна такава малка общност, която да поддържа огъня. Това е много дълга тема. Нали, смисъл, аз мога да те оборя, но ще ми трябва един час. Нали? Защо социалните мрежи не пречат на обществото, напротив помагат? И то в голяма част. И какво са променили социалните мрежи и какво са навредили? Нали, ме предвид, че социалните мрежи са комуникационен канал на хората и ти можеш да изискваш от някой да си свърши работа, ако не си доволен. И те почват да пречат на една друга група хора, нали, който ти нямаш как да ги санкционираш на базата ти добра дума или гражданското ти неподчинение. Нали, казваш каквото си мислиш. Нали, това е дълга тема, да не влизаме в нея. Нали, да продължим с висящото кафе. Идеята, че там хората го правят, примерно, човек идва в нужда. Те не му наливат кафето в пластмасова чашка и го изгонват на улицата. Те му сервират в порцеланова чаша, слагат го да седне. Идеята е това нещо да покажеш на човека, който е изпаднал в немилост и в нужда, да се почувства човек. Крайна сметка да досети някаква нотка социалност, ако щеш го наречи, да има с някой да си поговори. И той има много тежък ден. Може би в крайна сметка е някакъв писател, може би някакъв бивш поет. Нали, ако вземе думата, живота му се е стекал по някакъв начин. В крайна сметка всеки човек може да научиш нещо. И ние сме социален вид, ние имаме нужда да общуваме. Нали, не е нужно тези хора, аре сега, понеже е бездомник, ще ми пречи на клиентите, нали, тук, на улицата. Ети едно висящо кафе.
Просто да това се не е добрият жест. консумира. Да. Това не е добрата воля. И така не помагаме. Напротив, така караме тези да се чувстват още по-зле и още по-отритнати. Нали, му даваш някаква нотка човечност, тази човечност има някакъв лимит и някаква граница. Кой определя лимит и границата? Ако не ние всички. Моралът ти най-вече. Да. Добре, да. Аз, между другото, точно това си мисля, че имаше една такава статия, един разказ за едно момиче, което са го изгонили от едно кафе. Това е разказа на Калин Терзийски. Да. Именно от този разказ тръгват нещата и той трябва да се случи такъв разказ, за да нещата трябва да се променят. А истината, че всеки един от нас има по един такъв разказ в себе си, който да разкаже. Въпросът е, проблема е, че ние българите свикнахме да си затваряме очите. Ние сме като един щраус. Заравяме си главата в земята и казваме, това мене не ме засяга. Именно, да. И всичките го правиме. Нали? Дори и ние. Защото ежедневието ни е толкова натоварено, че си заравяме главата и имаш толкова собствени и лични проблеми, че нека си много ти идват и чуждите. Така че тук е момента, нали, да промениме, нали, да бъдем малко по-различни, да дадем нещо повече на другите. И смисъл, самите ние ще се почувстваме по-добре. Но това е преход, който ще е нужен с години. И аз, бекграунда ми, аз се занимавам с социалните мрежи. Психологията е една част, която трябва да уча да следа, нали, да внимавам в нея, защото това е комуникация между хората, в крайна сметка. И тук се вижда точно този модел. Ние тръгваме и нещо вътре ни спира. Дали аз няма да бъда излиган, ако мина само тази крачка повече. И това е модела, който е буфера, който го връща обратно. И ние пак се свиеме в нашата колипка и пак казваме, нека аз да си продължа по мой житейски път така, както го мога. Нали, както го знам до сега. Истината, че трябва да мислим малко по-мащабно. Нали, и да вярваме, че нещо може да се случи. Защото ако не вярваме, от нас зависи дали ще изградиме бъдещето си за нашите деца в тази държава. Не от друг. Всички хора трябва да участваме, защото ние сме гражданите на тази страна. Ако ние наложиме тази традиция, представете си, един гладен няма да има. Да, за съжаление, доста идеалистично. Идеалистично звучи и въпреки това не е невъзможно. Въпреки това не е невъзможно. Според мен е дошъл времето на новия идеализъм, защото наистина се усеща липсата на едно такова светоусещане в нашето общество. А ти, кой мислиш, че би следвало да бъде двигателя на тая промяна на мисленето? Дай да не говорим толкова мащабно сега за промяната на мисленето, да говорим за тая инициатива. Кой трябва да я подеме по-сериозно, за да могат нещата да продължат да се случват в една такава задоволителна интензивност? Дали бизнеса, дали обикновените хора, влизайки в заведенията, би трябвало да питат повече, да настояват? Мога да кажа, отговорността на всички нас. Нали, ти дали ще дариш благотворителност, нали, ще направиш тази благотворителност, това внимание, този жест, си зависи лично от човека. Аз ако мога да променя съзнанието на 5 мои приятеля, който да ми обясня, че това нищо няма да им коства да дарят един хляб всеки ден, докато купуват на някой нуждаещ се. Ако променя 5 приятела, аз за себе си съм успял. Ако всеки от нас промени по 5 приятела, ние не сме много голяма страна. Значи ние ще сме успяли. Но от другата страна идва този, те ще злоупотребят. В крайна сметка аз давам стари дрехи в Червен кръст. Кой на мене ми гарантира, че тези дрехи стигат до хората нуждаещи се? Никой. По някакъв начин Червен кръст застава с името си, че... Червен кръст застават зад името си. А тук човека застава и той зад името си. Без значение. Именно, да. Това човек в този живот единствено, който има и притежава е свое името си. Нищо друго. Ти може да имаш каквото и да е, но името е това нещо, което те представлява като човек. Да. Така че всеки на собствена отговорност и на собствен морал решава дали той ще злоупотреби със собственото си име. Или съответно лошото е, че като че ли ти говориш за една много такава сериозна традиция в бизнеса, такава каквато е в да кажем хората, които от дълго време го правят и наистина държат на доброто си име и за тях то е по-важно за дълготрайния им успех е по-важно да имат добро име,
а не да спечелят, примерно, днеска 2 пъти повече. Аз не казах само за бизнеса. Вчера. Аз казах и за хората. Бизнесът, всичко, което има име, и ти всичко, което притежаваш е лично твое, само името ти. Всичко останало е преходно. Нали? В крайна сметка това е нещо, което те прави човек. Това си ти. Твоето име. И то тежи на мястото ти, и то олицетворява твоята личност. Ако аз съм бармана и злоупотребя с 5 кафета, аз злоупотребявам с името си. Злоупотребявам с отношението към хора, които ще ме погледнат. Защо аз съм присвоил тези 5 кафета на тези хора, които ще имат много по-голяма нужда? Нали, за поконтролирането, защо ще се случи. И в крайна сметка ние решихме все пак да се направи някакъв сайт. Нали, той се работеше денонощно, дали да се направи, за който ти имаш възможност да изпращаш сигнал. Тоест, има така наречена рейтингова система. Може да кажеш, вчера бях, оставих едно висящо кафе, виждам, че хората остават, но не виждам, че персонала, примерно, подканва хората в нужда или има някакъв нотки на злоупотреба, нали? Всеки може да определя и смисъл ето бизнеса вече може да се съди от неговите клиенти. Нали? И те да кажат какво се случва. Така че той все пак, нали, помислихме за някаква система, която може да бъде изконтролирана. И всички потребители могат да видят на картата ясно обозначени заведения, които са влезли в тази инициатива. Да, това е много интересен въпрос да покажем за заведенията. Да. Сайта тук в началото. Ето я картата. И може да се разгледа. Виждаме, че покрива цяла България, което е доста интересен феномен и не само конкретни абсолютно малки заведения, и по-големи супермаркети, може би, или не знам. Ти ще кажеш, колко заведения ви подкрепиха и какви са като типове? Има над 3000, може би. Не е малко. Това е чудесно, много е добре. За толкова малко време. Много е добре. Въпросът е, че от тук нататък нещата няма да са толкова лавинообразни. Има висящ хляб, има висящ сандвич, има висящи пломби. Да, висящите пломби бяха последното, като че ли в така по време. И то има и висящи витамини, защото си има някакви бизнеси, има някакви граници, някакви законови мерки, с които зависи как, особено при лекарствата, нали? Не мога да кажеш, нали? За там това са висящи витамини. Представи си човек, който е в нужда, как той ще успее да си събере пари за пломба? Камо ли да си купи витамини? Имаме висящи билети за театър. Ето, имаме висяща храна за душа. За душата, защото не може само, нали, глад. Трябва нещо и за душата. Книга показваме в висяща книга, именно. Така че спектър е много голям. И той покрива всичко тези нормални човешки сетива, дейности. Добре, ти каза, че сте правили някакви стикери. Това са такива, с които да бъдат обозначени обектите, или аз разбирам погрешно? Да, с които да бъдат обозначени обекти. Нали? Всеки можеше да си го изтегли от определен линк и да си го изпринти и да си го залепи на заведението си, но хората са толкова креативни. Нали? От начина на събиране на техните кутийки, къде стоят тези висящи касови бележки или пари, които се събират. Нали? Те сами измислиха схеми и всеки придаде нотка от това как му изглежда мястото, как, нали, се разхождат клиентите, кой ъгъл най-много те виждат. Нали, сами те предадоха нотките, се включиха с целия ентузиазъм. Изключително готово. Имаме много супер креативни. Качваме в страницата такъв албум, нали, с заведенията, които по начина как се снимани, нали, техните висящи стикери, как те са си направили кутийките за тези неща. Така че, както и началото казах, самите хора трябва да го подемат и да го направят всеки спрямо неговите си нужди и спрямо как той може да го направи най-добре. Нали, ние не сме някаква организация, която да налага правилата, използвайте този стикер. Ние просто дадохме началото. Ето по този начин може би е най-добре да се разпространява, нали, да има някакви стикери обозначени и хората там нататък подедоха идеята, нали, за да се случат нещата. Тоест да разбирам, че вие дори не искате да се създава някаква организация, която да движи и контролира всичко. Искате това да се прави от хората. Абсолютно. Не искам някой след това дори да ни каже, нали, за това някой стои. Нали. Прекалено много труд вложихме и усилия и безсънни нощи, за да се радваме на това нещо, че има някаква промяна и нещо се случва, че да получаваме такива упреци и нито е нужно. В смисъл, ние не сме птичките, които може да променим всички. Нуждаем се от всички хора, които искат да помагат и смятат, че тази кауза по този начин работи добре и че
в крайна сметка не натоварва никой, не е нещо много мащабно и самите хора могат да контролират тези неща, защото това все пак е добрия жест. Нека да не говорим, че за това не могат да стоят никакви интереси, нито някаква организация, която да правим някаква професионална маркетингова кампания. В крайна сметка става въпрос да изградим някаква традиция, с който утре, след години да се връщаме назад и да кажем, ето, получи се. Все пак усмяхме някаква промяна да направим, дори да си запалял, как се вика, малък огън и той да се разраснал и хората да тръгнат всеки сам себе си, да помага, да разказва на приятелите, да ги приканва към тази кауза. Това е успех. Но дори да не включим всички 30 000 човека нови да го правят, както виждаме тук на страница, толкова са ни феновете вече, това е успех. Все пак е някакъв успех. Те да разкажат на техните приятели, на техните познати, защото не достига до всички. Да, това е доста сериозен успех. Аз си мисля, че това би могло наистина да бъде и част от, примерно, социалната отговорност на вашата компания, но може би не искате да се възползвате от това. Абсурд. Аз имах един въпрос, който няколко пъти така го пропуснах. Да го задам, да. Мисля, че по някакъв начин тази кампания просто вързваш ли по някакъв начин с социалната и с политическата обстановка в страната. Конкретно, точно тогава, ако си спомняш, бяха протестите и някакси дали успеха на тази кампания беше и благодарение на тези... Абсолютно не. Не? Абсолютно не. Не смятам, че е нещо добро, за да се случи, защото тук виждаме няма никакъв... Ние сме на такова положение. И преди 10 години сме били на същото положение. Така просто сега вече имаме платформа. Сега обединиха, в тези протести по някакъв начин имаше едно обединение, имаше една обща солидарност. Аз съм, понеже работа ми е свържена с диджитал. Има нещо в България, което се нарича Facebook лицемерен синдром. Това го запомнете от мене. Това го има много малко страни. И обикновено се наблюдава само в балкански страни. И Facebook има един алгоритъм, който използва, за да да мери психологическо отношение и морала на една нация. Колко и странно да звучи. В смисъл, ако ти използваш думи повече в статусите си за щастие, късмет, любов, значи може би нацията е по-щастлива. Защото хората повече споделят такива думи. Ако използваш повече думи, които нагнетават тебе, омраза, негативни коментари, значи една нация е по-нещастна. Между другото, българите сме на едно от първите челни места. По-нещастни? Да. Значи хората сме склонни да споделяме негативните си неща. Да, но всъщност, като се замислиме реално, нещата, които споделяме, ние споделяме това, от което ни се обикаля. Нали? А ако до тебе стои фламинго, ти ще споделиш, че до тебе стои фламинго. Но ако до тебе стои един човек, който се опитва да ти вземе последното, което ти е станало и си изработил, ти ще споделиш именно това нещо. Така че социалните мрежи онлайн, тук се връщаме на тема, са огледален на образ на офлайн живота ни. И това е единственото място, с което можеш по бърз и ефективен начин, защото дори за да стигнеш до отсрещния квартал, се нуждаеш най-малко от пари да стигнеш до там, за да се видиш с приятела си. Живота много ни стана контролиран от към парична гледна точка, че да мога да си позволим. В смисъл, комуникацията дава възможност по-лесно да общуваме с приятелите. И в крайна сметка една песен да чуеш ще направи по-усмихнат и по-щастлив. Не, виж сега, ти не ме разбра много правилно, когато говорех за глобализацията. Аз имах предвид нещо малко по-различно. Значи едно е, когато живееш в такава, айде да не кажем затворена, но така по-консервативна, по-малка общност, да кажем в едно малко градче, тогава живота вътре в тая общност на хората е някакси по-интензивен. Те се срещат всеки ден на улицата. Ти си наясно с нуждите на хората, които срещаш всеки ден на улицата. И това като че ли улеснява, освен това си наясно и с човека, който държи заведението. Защото аз сега като изляза навънка и примерно вляза в някои от кафетата по графа, да кажем. Той човек, той нищо не ми говори, той човек срещу мене, докато ако съм в едно малко градче, да кажем, аз ще го познавам и ще знам, че на него мога да му се доверя, ще знам, че мога да разчитам. Докато всъщност социалните мрежи, те сами по себе си нямат кой знае какво
измерения. Те са израз тъкмо на тая глобализация, в който нашия живот вече той се разпъва буквално между всички краища на света. И ние започваме да не се познаваме по този начин, по който се познаваме в Истината, че Фейсбук унищожи думата приятел. Нали, думата приятел... Да не кажем, че... Ще напълно я унищожи, но в крайна сметка имаш един свят с много познати и един свят с много сходни интереси. Но това нещо няма как да го спреш. Нали? И на мене ми липсват моментите, в които ние като бяхме деца се събирахме там на една част от блока. Нали? Тия моменти повече никой няма да се върнат. И това е ясно. Самия свят се променя и ако някой преди 100 години можеше да разказва, че светът така щеше да изглежда, нали, те щеха да са противници на новото. Нали, в крайна сметка идва един друг свят. Дано за по-добро. Но света се променя и той ще се променя. Нали, докато хора съществуваме, ще се променят и технологии, ще се променя и начина по който мислиме. Даже не по който мислиме, защото хората и след 100 години ще обичат и ще мразят по един и същ начин. Просто ще се променят измеренията и технологиите, по които ще може да го казват, или начините, по които ще могат да го общуват. Именно редица доказателства, че хората може би станаха по-нещастни, изпитват много по-голямо щастие от едната страна и много по-голяма тъга от другата страна. Защото преди, ако върнем времето преди 50 години, ти живееш един квартал, имаш една телевизия, имаш едно радио. И това е информацията, която ти получаваш. Ти се живееш в една затворена общност. Сега аз дори мога на телефона да извикам, че хората изпитват нужда, страдат на другия край на континента точно в тази секунда. Информацията е много голяма. И самите ние като вид не сме достатъчно еволюирали бързо, че да може да пресяваме тази информация и т.е. да изолираме. Дали ще усещаме, нали, дълбоко в себе си или ще филтрираме по един или друг начин. И затова хората или се забелязва с една тенденция на агресия в някои страни по-голяма. Нали? По-голям информационен поток създава от една страна и агресивни чувства в някои, но създава и щастливи чувства. Нали? Ти може да усетиш и много положителни емоции, да се радваш на хората, нещо, което правят в света. Други, кай да кажеш, гледай колко е яко този модел. Нали? Аз може би мога да го приложа и в моята общност, защото те мислят по един или същ друг начин. Но това е, ние се променяме. И се променяме много бързо. Благодаря на този обмен на положителни и негативни. Да, въпросът е как да хванем този информационен поток, така че повече да ни помага, отколкото да ни вреди. Добре, да останем на тема чувства. Какво е чувството да помагаш? Предполага се, че не се променя. За теб лично какво е това усещане? Помагам на себе си, да го кажа. Аз винаги го казвам. Помагаш на себе си. Егоистично е, така ли? И не мога да кажа, че е егоистично, но се чувстваш се полезен. Ето, това са така най-модерните теории за алтруизма. Че това е по-скоро егоистично. Да, това е, да кажем, добрата страна на това да се гледаш в себе. Искам само да кажа тук нещо, защото това е много интересна тема. Защото ние в началото въобще не искахме да се показваме с имената си. Не знам дали сте забелязали в началото висящата в началото кампанията нямаше имена, наистина. Никой не можа да разбере кои хора стоят за тази кампания. Аз и Настя Станимир решихме да сме хора, които не се показваме. По един никакъв начин. Защото най-големият морален тест за човека е да направиш добро, така че никой да не разбере за него. Обаче тук идва един друг момент. Ти трябва да носиш отговорност за това нещо. Да. Защото трябва да носиш отговорност. Трябва някой да каже на тези хора и трябва да застанеш с лицето си, че това не е някаква поредната измама. Защото живеем в такива времена, че трябва да се доказваш с лицата си това, което правиш, защото всичко в мрежата може да е създадено с нещици с цели. В крайна сметка с едно показване ти носиш отговорност. Ето, ние тримката създадохме това нещо, създадохме се го заради това и това. Нашите мотиви са такива и такива и точка по въпроса. Излезахме, казахме каквото има да кажем. И други момент е, че ние се нуждаехме вече от други медии. Нуждаехме се от медии като телевизия, като радио, медии като вестници. Защото, в крайна сметка, тази кауза трябва да достигне и до онези хора, които не са в социалната мрежа. И решихме, че трябва. Няма как. Защото се задават много въпроси. Ако ти не застанеш и не кажеш това, което е в главата ти по начина, по който трябва да звучи, и застанеш зад името си, както казах, нещата няма да се получат. Анонимното дарителство ти може да си го правиш. Но в този случай анонимното дарителство, анонимният жест щеше да попречи
а не да помогне. В крайна сметка винаги има някой, който ще застане и ще те осъди. Нали? Винаги се намира някой, който казва, не, този не е точно такъв, за какъвто се представя. Да, нормален човешки поток. Дори ние в студиото сме имали такива абсурди на предишното предаване. Примерно. Да, гостуваха ни едни студенти, които хората в чата ги обвиняваха във връзки с кого ли не. Да, вярно това. Аз наблюдавам от снощи какво се случва във вашата страница. И всъщност вие пуснахте една снимка и отново една история, която разказва за просеците и за това, че те много често използват деца, които по някакъв начин те самите много често са използвани от хора, които доста добре припечелват. Няколко пъти в медиите излязат. Това е също много дълга тема. Да, това е една много болезнена тема, много сериозна тема. Аз обаче се случва постоянно, нали, да проследявам, защото аз обикновено обичам да гледам и да проследявам такива неща. Нали, като се случват, особено като дойдат малки деца при мене. Нали, ето този чичко ми каза, ама чичкото стои, има си работно време и си тръгва. Нали. Но пак на хората зависи как да поконтролират това нещо. Нали? В смисъл, тук си задава въпроса, кой е санкциониращ орган, който трябва да поеме тази роля? Ние като гражданите? Или като някаква институция, която сме гласували доверие за това нещо? Този въпрос е изгонен в общото. Тя отговорността много е малко отговорността пада върху всички. Нали? Ние много пъти чакаме държавата да ни реши нещо. Нали? Обаче с чиста съвест ядеме вафла, изяждаме и фърляме. Нали? Това буклуче в крайна сметка трябва да е в кофата. Нали? Всички пазиме нашия си дом чист. Така, да. И това е едно нещо, което ние трябва да го насъдим. Нали? Аз мога да ви кажа, можете да си набележите който искате квартал. Да минете в първите месеци, когато се разтапя снега и ще видите, че има пликчета с буклук, фърлени по време на зимата през балкона. Коя е отговорността? Кой носи отговорност? Всички онези, които го правят. Но също всичките онези, които го правят, протестират. За това, че го е мързяло да си свали едно пликче с буклук. Така че какво идва? Ние самите нас трябва да възпитаме помежду си и в крайна сметка държавата сме ние. Нали? Хората в тази държава. Това е нещо, което като че ли най-трудно осъзнава. В смисъл, да оставим политиката на страна. Хората могат да не харесват политиката, но нека да обичаме родината си. Нали? Тук живееме в крайна сметка. Никой не си фърля в дома си в хола пликче с буклук. Така е, да. Малко се отклонихме обаче от темата. Това е нормално, защото социален аспект все пак. В конкретния казус всъщност с простите и това, че използват деца, дори много често те не са и техни и ги упояват по някакъв начин или ги другират, или пък виждала съм и те самите се усъкътяват, за да по някакъв начин да привлекат съчувствие. В този конкретен случай ние как можем да помогнем и примерно апела на много хора, четях отдолу коментарите, беше не им давайте повече. Това ще прекъсне тази порочна практика, да не им се дават пари. В този случай може ли на висящото кафе също да помогне на този много сериозен казус? Тоест, ако ти го видиш този човек, да не му хвърлиш стотинките, а наистина да му дадеш храна. Ако това е проблема. Ще се намеся преди Ален да отговоря. Всъщност, по закон всеки човек е длъжен, когато види нещо подобно, да сигнализира всъщност органите, в случая полицията или отдел за закрила на детето, когато става въпрос за деца. Виждаме, че това не се случва обаче. Това и от нас зависи. Само да ви кажа, ти прочете разказа на Калин Терзийски. Смяташ ли, че твой въпрос звучи удачен в този момент? Ние самите като граждани не сме готови да го направим. Трябва нещо да се промени. Не сме готови да направим. Виждаме, че това с висящо кафе не се сме случва. готови да сигнализираме. Аз ти казах в началото. Ние сме щрауси. Затваряме си, набиваме си главата в земята и този проблем на нас не ни интересува, защото той просто не е наше дете. В крайна сметка може и да е ромче, нали? Имайте го предвид, че това е морала на хората. Така. Нали, ти го правиш, нали, ти ходиш, купуваш баничката. Това си ти. Нали, ти можеш на мене да ме повлияеш като твой приятел, аз да го правя по същия начин. Наистина да разбера, че твоите доводи са правилни. Но ти или си добър човек, аз вярвам по презумпцията, че всичките са добри. Нали, хора. Нали, всички се раждаме добри. Въпросът е, че живота ни
може да ни прави някакви разклонения в страни, които решаваме какви да бъдем. Дали да бъдем напълни егоисти или да бъдем от хора, които се борят за свободата на някакъв друг народ в някаква друга държава, нищо общо. Но това е да се чувстваш революционер в душата си, да променяш. Но в крайна сметка хората трябва да сигнализират за тези. Ако ти караш тези хора от другата страна, който това е техен сектор, който трябва да защитават и нали, да проследяват, нали, да търсят тези непорочни практики, да ги прекратяват, нали, за да не се използва деца. Ако ти постоянно почнеш да ги караш да си вършат работата, в един момент те ще почнат да си вършат. Тук идва момента за това, че се заравяме главите като щрауси. Ако всеки един от нас не си зарови главата, вземе, звъне с телефона на закрила детето и каже: слушайте, пичове, нали, тук някой да дойде веднага, защото тук има един господин, който се възползва от просията на малки деца, които не знам и кои са им родители. И ако тези хора дойдат и си свършат работа, нали, аз не знам какъв е сектора там, какво се случва, нали, не мога да говоря за нещо, което не знам как се случва и не. Но в крайна сметка, самите граждани трябва да изискват от институциите да си вършат работата. А и в крайна сметка, другия момент идва, дали тази институция разполага с достатъчно средства и с достатъчно брой хора, с които да свършат те работа. Нали? Да погледнем от другата страна, може би на тях ръцете безумно са им вързани, защото бюрокрацията прави комуникацията между тези два канала абсолютно невъзможно. Нали? Калин много добре го разказа. Нали? Хората дигнаха раменете и не знаеха какво да направят. Да, не знам, аз просто видях някакъв начин чрез висящото кафе да се реши до някаква степен този проблем. Естествено, без наместа на конкретните органи, това няма как да се случи изцяло, но просто вместо да даваш стотинките, да им дадеш храната, наистина. Но случи ни с един момент, в който една жена писа: тук много хора идват, дават висящо кафе, нали, смисъл, закупват висящо кафе, обаче няма кой да го вземе. Наистина. В смисъл, няма кой да го вземе. Не идват хора, не са научили. Вика, какво да правя с тези пари? И жената каза, че познава някакво семейство до съседство до блока, който някаква майка с ужасно малък доход, който вика, аз смятам да хода в магазина с тези пари, да и напазарувам първите нужди и да ходя да й дам. Ето тук този експеримент, нали, хората как, нали, така или иначе никой не идва да ги взима. Нали, в този момент тя оставила част, ако някой влезне, нали, и е разбрал, но от другата част се взела и с тези пари, които са останали, извадила доброто и ходила да напазарувала. И така тя е помогнала. Така че всеки трябва да намери начин, за да го направи. И без значение как. Дали ще помогнеш от тук, или ще помогнеш, когато човек дойде, или ще ходиш ти да го намериш да му помогнеш. Нали, бил съм свидетел редица заведения, нали, готини и млади момичета, които отиват и приканват хората и казват: знаеш ли, нали, дядо, тук можеш да ползваш, да вземеш висящ хляб. Той те чака и човека не може да повярва. И той научава. Но това, пак казвам, зависи от нас, хората. От инициативата, да. Ами добре, много ти благодарим за това, че разнищихме заедно с тебе тази... Всъщност аз един последен въпрос имам към Мален. Кое може да те разочарова най-много? Той незаслужен негативизъм ли? Кое е нещо, което те разочарова най-много? Тя е доста безгранична. Понякога. Това е нещо, което ме кара да се чувствам. Нали, винаги търсиш съмнението в нещо. И го правиш по много глупав начин. И чисто е така, защото нямаш какво да кажеш. Или може би повечето модерният мир хейтер. Може би повече да го кажем. Но в крайна сметка хората са такива каквито са. Не може да им се съдим. Всеки има начин да мисли, да казва по начина, по който го чувства. Затова сме една свободна държава. И това не е лошо, защото в спора винаги се ражда истината. В крайна сметка тези, които хулят една кауза, дават по един друг начин възможност тя да се разпространява. Защото ти ако не кажеш, че това не ти харесва, от срещната страна няма да се обадиш ти като човек, който ще се опита да го промени. Нали, да му кажеш: да кай, пич, нали, слушай, чакай, виж, пробвай, нали? Пробвай го заради мен, аз съм ти приятел. Пробвай да го направиш по този различен начин. Така взаимно се учим и си даваме възможност. Така че и това е необходимо. Нали, няма нещо, което липсва. Против.
Добре, дори в негативното успяхме да завършим с позитивизъм, което за мен е направо чудо някакво. Ами благодарим ти, Ален, наистина, за това, че се съгласи да ни отделиш време. И до нови срещи. Надяваме се наистина да инициативата да има успех. Постоянен. Така, малко музика, след което продължаваме с инициативата Дали кръв.